можем ли да живеем с изкуствен интелект? Той може ли да бъде поне през нещо субект или е просто инструмент? Може ли AI да разказва убедителни истории, които ние рано да искаме да слушаме? Днес заедно с Тоян Ставро и Иван Ланджев си говорим за съжителството с изкуствен интелект в, може би, най-човешката дейност. А именно правенето на изкуство. Приятно гледане. Вече октомври, вие пиете чай, аз не пия чай, защото пия кафе, а вие сте очевидно джентлмени, аз съм нещо друго. Здравейте, момчета. Здравей, Здравей, желая ви точно така, е много, много комунистично. Трябваше да запазиш мистерията дали е чай, хората да, да се питат какво да, да, да. всъщност пият тия събеседници. е да? много, много, екстравагантно, между другото, да ви си по един Джеймсън. <laughs> как, тази <laughs> лъжица издаде всичко. <laughs> е, може да е нещо там от, от абсента, <laughs> не. знам, нещо там да е паднало вътре след. <laughs> Няма значение. А, както винаги, нашите интрота са феноменално подготвени, а, но продължават <постенария> също по класически начин. Точно така. А, нещо питаме да поставяме темата за изкуствен интелект и съответно поне така си го представяме като рамка на разговора, за съжителството на изкуствен интелект с а, човечеството. Mm. Каквото и да е изкуствен интелект, каквото и да е човечеството. Стоя, не искаш ли, преди да се впуснем в темата за дефиниции, mm. да, да поставяш разговора, да видим на къде ще отиеме точно в, а, да. в днескашния запис? Ами, да, искам или не искам, трябва да го направя, така че няма De De De. В да е да е Твоята длъжност <свят> е характеристика. Но, а, като че ли много хора вече им писна да говорим за AI и в общи линии наистина а, темата, която може би ще стане и ще се разгърне в нашия разговор днес е по-скоро как да живеем, а не толкова как да говорим за AI. Тоест как да живеем, може ли да живеем, даже може ли да живеем добре с изкуствения интелект или пък ще има някакви форми на съпротива, на отричане, на саботиране дори на изкуствения интелект, защо не и форми на нов, нов тероризъм срещу всякакви форми на изкуствено мислене, управление и регулиране на отношения между хора. Така че възможността са както така, протегнати ръце, така и насочени оръжия срещу изкуствения интелект и ми се иска включително през една тема, която ние ще направим като много по-голямо събитие за авторството, да видим дали може а, да съществува свят, в който хора и изкуствен интелект, наистина каквото и да значи това, хората е по-лесно като че ли да се представим какво означава това, но да живеят заедно и да се разбират и да си помагат някаква абсолютна утопия. Дали, дали това е дистопия, а, дали това е постижимо, а, как би изглеждало едно такова нормализирало се общество, което е хибридно а което е приел че изкуствен интелект е част от него. И аз това бях предложил да а, използваме този пример, дарен в един филм, който се оказа, че съм гледал само аз, а, Създателят, нали, The Creator. Където който... сега нали, да вметнем Спойлърс, ако не сте го гледали, както и ние. Да. Mm -hmm. Не нали, подлежите на Стоян Ставро в момента. Да. Ти му, мютниш, нали, така, yeah. А идеята беше, че нали, там виждаме един свят, в който се оказва, че а симулантите, тези, които симулират човека, всъщност имат по-големи сърца, както казва една от героините човек, отколкото американците, които ги преследват, за да ги избият до крак. И реално изглежда като малко войната в Афганистан, но той път не срещу някакви човечета там, дето пиксели се мърдат на екрана ами срещу изкуствени интелекти, материализирали се в а, тела, симулиращи човешките. И се оказва, че май-май по-големия лош герой в цялата история е човека и неговата агресия, включително срещу непознатото стоящо за изкуствения интелекти, докато изкуственият интелек няма своята история на войни, на кървава агресия и на убийства, която да, да го кара да повтаря нали, по някакъв начин това... А, убийствено отношение към човек. Тоест, това, което човек очаква от изкуствения интелект, е всъщност е огледало, в което вижда себе си и което увеличава всъщност тези негативни неща, които то човечеството, американците, този филм специално, носи в себе си. Така че до голяма степен това е филм, в който виждаме как хората до така степен се радикализират срещу изкуствения интелект, че не искат да живеят в свят, в който той съществува. Докато днес нали, някакси искаме да го прегърнем. Да, има и такива по-консервативни реакции, но в повече случаи говорим за някакъв напредък, който може би mm. ще ни помогне да лекуваме хора, да спасяваме животи и проче и проче. Така че нали, филма наистина се заслужава дори само от тази гледна точка да, и поставя до някъде въпроса, може ли да живеем защото там наистина живеят хора и изкуствен интелект един до един, рамо до рамо, в така речена Нова Азия за разлика от Америка, която се пази чиста, там изкуствените е по-скоро под контрол непрекъснато и така нататък, но без да продължавам в самия филм, това е нещо, което ми се струва, че е добре да, mm -hmm. да поставим като въпрос. Как бихме живяли? Не след като един за път завинаги свърши този разговор, когато да правим правим Как бихме живяли вече да. с изкуствените? дни? Ето там, доколкото разбирам, и е по-скоро отелесен изкуствен интелект. Тоест, мисля, че това е някаква малко по-голяма разлика от това, което е разговор обикновено за е в момента. Да, и на всичко си говорим за Най-често в момента си говорим за големи езикови модели. Да, и на всичко е индивидуален, т.е. затворен е в това тяло, не е свързан, не е в мрежа помежду им, което някъде има места, които филма улеква. Да, в смисъл защо точно така са го избрали. но няма значение, не това е важно, аз това изваждам тази тема, която ми се струва важна, докато има много други неща, които може да ги критикуваме спокойно. Нали, ти знаеш, Нали, как мога да критикувам един филм. А, пък и всеки Когато може да, прави. Ти хареса, да. Когато решиш, решиш, да, нали, че се заслужава. Точно. Тук се заслужава, но просто изваждам положителното и така. Но това са нали, реално затворени те, те, правят пак едно от нещата, които като грешка най-често се допуска, именно да, нали, да направим извънземните като хора, ама с по-голям нос. Долу нали, горе изкуственият интелект в този филм са като хора, ма с дупка в главата. <laughs> нали, в смисъл, очевидно ням, нямаме достатъчно въображение, но все пак въпросът остава. Може ли да живеем заедно с него? Да. А, и тъй като... Заедно с нас днес е Иван Ланджев, който стои и слуша с любопитство за този филм, който също не е гледал. Най-обичам така да. Това е, това е любимото, е yeah. Такова кинокритика на кино, което не сме гледали. А, ти имаш някакви първи а, такива реакции на темата за съжителство? В смисъл, кои са основните неща? Да, които... На база на чутото две неща yeah. ми идват на ум съвсем на примависта. Първо, не съм гледал филма, да, но въобще не ме очудва, че хората са лошите герои. Тъй като по моему изкуственият интелект няма как да бъде герой нито добър, нито лош. по дефиниция. Той не може, не, той е, как да кажа, освободен от постъпки. Той не може да постъпва никак. Можеш Може си добър или лош герой, ако постъпваш. И това са вече ни такива антропоморфни характеристики, mm -hmm. за които разговор е съвсем отделен. Предполагам. Аз поне не виждам сценарий, в който изкуственият интелект постъпва някак. Защото това предполага самостоятелни решения и тъй нататък. Uh, животните също не могат да бъдат инкриминирани, mm -hmm. да речем, защото те се водят от инстинктите си. Само хората постъпват. Mm -hmm. Така че човека е добрия или лошия герой, uh, изкуственият интелект е hey, и продължава да бъде, според мен, може проблема е да е в мен, защото аз не виждам особена драма и някакси не чета нещата дистопично. Според мен той е инструмент. Mm -hmm. И uh, в тази си роля на инструмент не можем да му придаваме такива характеристики. В общи линии мисля, че това възстание на роботите е много далече. Това първо. Второ, мисля, че това съжителство, за което си говорим, е от известно време на само реалност в някои полета на човешки дейности. Аз мога да дам пример с нещо, от което имам някакво понятие. Шахмата. През, ако не се лъжа, 1997 година Дейб Блу поведи Гари Каспаров в един изтощителен матч. Предишния завърши наравно. От там нататък шахматните програми се, почнаха да се развиват стремглаво, почнаха да стават по-добри от шахматистите. Речем Гари Каспаров тогава имаше най-високото ЕЛО в историята, ЕЛО рейтинг, за нашите зрители, които не знаят. ЕЛО рейтинг е изчислителната рейтинг система на шахматистите по името на един математик Арпат ЕЛО. Той е малко като в тениса, ATP топ 100, в шаха има тия с най-високо ЕЛО топ 100, да речем. Гари Каспаров беше стигнал 2850, примерно, 51. Сега uh, Магнус Карлсен, който е най добрият шахматист последните вече повече от 10 години, достигна феноменалните 2880 и нещо по едно време. Това не е алгоритмично, това е... Това е нечовешко е. hmm. Аз съм на ниво кандидат майстор до майстор на спорта, играех на ЕЛО 2200. Uh, виждаш колко по-надолу е това а и някаква квалификация а, все пак, та ми се че шахматните програми а, в момента не знам вече дали не стигат 3500 или... Нали... Тоест а, състезанието между хора и шахматните програми е немислимо. А, човечеството го разбра сравнително бързо mm -hmm. и вече дори не се правят такива мачове на шахматни програми с световния шампион по шах, защото те вече mm -hmm. стават безмислени. Обаче а, хората вече се научиха да съжителстват с тях. И да речем, най-добрите шахматисти, сред които и Магнус Карлсен, и другите, а, нашата Норгил Салимова, те работят с шахматни програми, своята подготовка, готвят се за състезания с помощта на шахматни програми. Така че това е един съвсем а, практически, а, релевантен, очевиден пример за съжителство, mm -hmm. в което ние сме се отказали от състезанията. Много хора м гледат много черно на това нещо. Смятат, че това е истинска опасност, че шаха ще бъде решен един ден, ще бъде солвнат практически. Mm -hmm. Възможно е да е така. Предполагам, че и това ще се случи. Но на този етап просто от шахматните програми са станали някакъв инструмент, тул в подготовката на, на играчите. И това е реален такъв пример на съжителство. Предполагам, че и в други дейности го има. Междуто по първата ти точка имам няколко коментара, но отзад напред... Ам по-скоро едно на такова наблюдение, което мисля, че не е уникално за шаха. Мисля, че го виждаме по много сходен начин и когато гледаме, примерно, творби написани от GPT-4 или съответно някакви други неща, които са решени посредством изкуствен интелект. Дали ще е изкуство или някакъв тип задача или, или, в случай игра като шах или там Go или някакво mm -hmm. от знаните. Една от нещата, които мисля, че е универсално навсякъде, въпреки че казваме, че е съжителство, където да, те съществува това нещо, mm. на нали, което също може да играе шах, никой не гледа шах турнамент, съответно, между два изкуствени интеректа. Да, няма същия интерес. Никой не иска да чете стихотворение на а, Иван AI. всички искат да четат на Иван Ланджев. Нали? Стоят, има нещо друго. Всичките 16 човека искат. На да, и... да, 100% на Иван обаче от тях. Да. Тоест, yeah. има, има нещо специфично, което е свързано с изкуствени интерект, което може да е свързано с това, което ти казваш, нали? с... А, Та способност за взимане на решения, или съответно с някаква друга характеристика, която е изходна при хората, или по-скоро нашия интерес към тази характеристика, която просто ги дисквалифицира като, като единици, с които ние реално съжителстваме, според мен. Защото ако ние не можем да ги интегрираме покрай това, което а, на нас е интересно, то ние не съжителстваме. Ми не Те само това са интересно, там. тук се намесват и неща като етика. Нашия събеседник ще каже по-добре, но ние не можем да подведем под наказателна отговорност робот. Все още. <рък> <рък> Има ли проект а, за закон? Това предполага субектност. Да. да. Та в този смисъл. Но аз пак повтарям, не го чета е особено драматично. Да речем, mm. ние си съжителстваме с автомобилите. Mm -hmm. а, автомобилите не участват а, на лекоатлетически състезания, макар че се движат по-бързо от Юсейн Болт. Така, И да. няма проблем. По същия начин вече и в шаха е така. Машините играят шах по-добре от хората, но не се състезават с Магнус Карлсен и с Норгюл и всичко е нормално. Yeah, много интересно е, че тук ние ги дисквалифицираме като субекти не защото са по-слаби от нас, както е при животните да речем или при един камък, не? а защото са по-силни от нас. После представя как играеш шах с камък. Това ще е да, най-философското нещо, което. Не, търеш. не само в шаха. Въобще дисквалифицираме и като агенти, като хора, като субекти, да, които по някакъв начин, от правна гледна точка, са носители на права и задължения. Тоест, влизат в някакво взаимодействие с нас и ние трябва да се уредим отношенията с тях. Ние, ако говорим за съжителство през отношения, това предполага, че ние трябва да им признаем, че те са субекти. Нали? А ние се дърпаме непрекъснато и просто ние ги вграждаме в живота си като инструменти и ги оставяме като такива, дори и когато изпълняват функцията си по-добре, защото една част от вещите също точно заради това да изпълняват по-добре функцията, която нашето тяло не може Имаме. да изпълня. Нали, като екзоскелет на практика. Като този екзоскелет може да бъде и екзомозък. Нали, М -м, реално. Аз само такъв имам, да. Ами, кой каквото има. Но така или иначе, очевидно ние си пазим така нашето място, в което нашите способности могат да състезават помежду, т.е. да се отнасят и да се сравняват. Както отдолу, да не влизат малумни същества, така и отгоре да не влизат някакви супер интелигентни, пък, защото да, те пак ще ни развалят тук сговора малко или много mm. и ние няма да можем да живеем живота, който живеем. Така че правото много добре си е така, една критична зона, на интелигентност, в която нали, пази а, субектите си и всичко останало се дисквалифицира като възможен съгражданин, съжител. А mm -hmm. И наистина съжителството а, предполага интерсубективност, докато, докато при изкуствения интелект това много трудно ще се постигне, според мен. А, добре, това е неква... обща дефиниция, или е? Мисля, да... Тази първосубектност, която ние имаме, тя може ли да бъде раздробена на някакви компоненти. Okay. Мисла, е ли е нещо, което. Примерно с тебе сме си говорили преди за. А, Запрещение? И за, за много неща сме си говорили, всъщност, с теб. Не знам, защото те питам вече. Даже. Но а, има много а, обекти, които ние третираме като някаква форма на субекти, защото те имат права. И всъщност обекти, по-скоро само теоретично за сега, няма обекти, които да имат права. Имат ли обекти права, стават субекти, но... Mm -hmm. а, има иначе права на природа, права на животни, права на растения. Има концепции mm -hmm. за това, но реално Българското кметоство специално не признава нали, такива неща. Има в Германия, да речем, животните са обособени, отделени от вещите. Нали, има вещи и животни, които са нещо различно от вещи, mm -hmm. но не са субекти. И това го пише в... Да, не, отговорността грани, да ги защитаваш пак е твоя. Да. Uh -huh. Така че, но, а, нали, но а, има субекти, които не съществуват. Нали, субекти, които ако видиш в центъра на София, трябва да отидеш на психиатър, се прегледаш. <laughs> Това са юридическите лица. Нали? Да това са ОДТ, а сигурно едно такова ти е работодател и ти плаща за плацата, и така нататък. Тоест, нашия да, свят а, буквално е обрасъл. Те са повече. Не, повече сигурно не са от 6-8 милиона. Но има, не знам колко са регистрирани сега. Това може би е любопитна информация. В търговския регистр. Само търговски дружества. Има политически партии, има сдружения, има фундации, всякакви юридически лица, е които не собственно. съществуват. Да. Ние сме готови да допуснем нали, такива в правото ги наричат да дадености, каквото и да значи. А кой ги е дал? Закона ги е дал. И такива дадености, които управляват нашия свят. Нали, капитализма, нали, кой притежава капитала? Физическо едноличен търговец, физическо лице? Нали, човека, не, някакви огромни корпорации, които толкова абстрактни, че те, те прескачат извън нашия свят. Реално. И затова. Капитализма не е човешки много пъти. А, но да не влизаме в тази тема. Но, но ето, че ние допускаме такива субекти. Нещо повече, даже говорим за наказателна отговорност на юридически лица. И в България има законопроект за приемане на такива регулации нали, специално юридически лица, ако да ги накажем, т.е. да кажем, че едно юридическо е престъпник. Значи, през след като това можем да го направим, никакъв проблем няма, чат GPT нали, да стане електронно лице, както беше едно от предложенията, да речем, на Европейския парламент преди сумата години, още когато искаше да стимулира държавите членки да експериментират с различни регулации и да сде електронно лице. Има физически лица, хора, юридически лица, дружества, сдружения и всякакви други персона, фикта. И има електронни лица, т.е. материализирани по някакъв. Пък и да не са материализирани, изкуствените, които е вписан някъде и по някакъв начин може да го индивидуализираме. И оттам нататък, като имаш електронно лице, мога го накажеш, мога да наложиш глоба, то може да има имущество. Абсолютно всичко, което прилагаме към юридически лица, лесно, ма съвсем лесно, можем да го приложим към електронните лица. Hm. Я, така че аз си прав, правособектността се разделя на компоненти, те са три, но няма да влизаме в лекции по право. Сега това са правоспособност, дееспособност и директоспособност. Така че ние можем да ги раздадем по различен начин, той е достатъчно гъвкав институт, за да се приложи и за роботи, и за изкуствени текстове, които нямат материално съществуване, той софтбот, и за всичко останало. Тоест правото има инструментариума. Кажем ли го, ще го направим, но не сме го казали. И въпросът е защо. Защото не искаме да съжителстваме с такъв тип субекти, но сме готови да съжителстваме с юридически лица. Даже някак се не може да живеем без юридически лица. Ако мога да добавя нещо, все пак волята присъства и при юридическите лица. Тук проблема mm -hmm. е отсъствието на воля. Според мен, AI може да бъде подведен под наказателна отговорност. По каквато и да е отговорност, ако а, извърши нещо без зададен промпт, аз не виждам това как ще стане. Тоест, ако действа без команда, hmm. според някакво воля, изявление, всичко, що има воля, може да бъде подведено под отговорност, тъй като за да имаш воля ти трябва да свобода и те нататък стигаме до ниво горени дефиниции и такива. Но ако действаш само по команда, а без наличието на команда, изкуственият интелект не е повече инструмент от един Винкел, mm -hmm. който в Перник може да е по-сложен инструмент. Mm -hmm. а... И се субект от всякакъв <laughs> И ще превърна обект. Така че, да, според мен тук е разковничето. Ако даденото нещо, каквото и да е то, по дефиниция, явно на дефиницията ще се работи дълго време, не може да извършва действия без команда, то не може да носи отговорност. Аз го нямам търпение по спора с теб. <сък> Добре, <сък> <сък> нямам търпение. Okay. И това е свързано с тази първата точка, yeah. която ти е да сегна. А според мен може да осъдиш юридическо лице. Та, така е. И според мен, между другото, това е доста преносимо към подобно електронно mm -hmm. лице, ако решиме да създадем подобен, по mm -hmm. по подобно виртуално нещо. Но нещо, с което аз по-скоро виждам а, частичен проблем е това, че много си представяме, че изкуствен интелект е нещо, което изисква аз да му кажа сега, суши се, сега ще направиш такова решение на база на такова. Такива ограничения, твоите цел е Еди Кояси, така нататък. Докато ние, всъщност в момента по-скоро виждаме малко по-различно проявление на изкуствения Сега Тук нали, най-вероятно хората, които са специалисти в областта, ще почнат да получават гърчове, така че започваме. Да се хванат стабилно. Това, което а, ние в момента знаем е, че просто ако работим с огромно количество данни, и съответно мога да ги смачкаме през такъв тип, а, невронни мрежи, нали, съответно да, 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 дали ще са големи ленгвич модели или някакъв друг тип модел и така нататък. Ние в крайна сметка имаме някакъв пул от познания, който бива организиран посредством тези мрежи, така че на база на запитвания в случай пълно, да кажем, на GPT-4 да получаваме някакъв отговор. Ние в момента тези отговори а, и това е свързано по цяло с познаваемостта на защо ги получаваме на Аджаба, тия отговори, в смисъл за да има някаква идея, нали, той ми е отговорил, защото се е натренирал на еди кои си страници, излякал еди коя се част от тази информация и така нататък. Това в момента не е правилно. Мисля, в момента нямаме такъв тип обследваемост назад. Има проекти, по които да може да се обследва наистина дейтасета, през който това нещо е минало, така че да имаме точност какво е, довело до този отговор. Ние по-скоро правиме по правим хок Ние хващаме в момента крайния резултат и казваме, не, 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 това беше. Не говориме за Хитлер нали, в тия въпроси. И почва да бият там GPT-4-5 за ръцете и така нататък. Тоест ние в момента по-скоро работим с крайния резултат. Очевидно много простявам. Надявам се някой да не ме мрази после. А, в този смисъл, ние, когато говорим за воля, ние, ако можем да подадеме опция на база крайна сметка, интеракция със свободния свят. Не е просто в едно промче, където аз питам, той отговаря и като го затворя, той умира ефективно за, за тази интеракция, а той да си е свободен агент, който не може да води такъв тип интеракции. В този един момент, ако някои от неговите действия, твърдения и така нататък водят до действия в физическия свят, да, окей, okay, не е воля по начин, по който приемам при теб е изявена, но също и при тебе най-вероятно не може да разберем защо си избрал чай, а не кафе. Може да е вследствие на травма в детството ти, няма никаква идея, нали? Не е обследваемо. Ние по същия начин няма го знаем и за изкуствен интелект. И от там нататък, нали, цялата идея е, че ние сме заложили рамка. Та технически погледнато може да е вярно. Ние може да сме сложили много конкретни неща някъде в сета, но ние няма да го знаем. Поне не и е по начин, по който в момента работим с подобни модели. Добре, ако разбирам какво казваш, но поне на нивото на което сме в момента с технологията, да речем, не дай си Боже, случват се инциденти с self-driving cars. Mm -hmm. а, кой е бива подведен под отговорност? Тесла. Нали? Ами Тесла може да е името на колата или на изкуствения интелект, който обединява всички коли на Тесла. Mm -hmm. И е регистриран като правен субект електронно лице. Значи, за волята, ние сме си говорили, даже точно това съм му казал Иване на ето е тук, в обусник, <laughs> А че всъщност няма воля при изкуствения интелект и това е голяма разлика, е, няма, да, именно. която няма как да я причупим. Докато ни им дадем тела и не почнат да усещат, не почнат да минават това през пубертети yeah. и между това го има и в The Creator. Не, не почнат да им излизат пъпки, нали, Пси ги такова и те нататък косми, докато не влезат в нашия свят, нали? те няма да имат нашата воля. Така че очевидно. Това е решен. Волен няма да имат. Без, без пъпки, и косми няма Но, воля да. Да, абсолютно. А, чухте обаче, го обаче има юридически лица, които също нямат воля. Вижте, при тях как се изгражда волеобразуването при юридически лица има човешки същества все пак, да. които участват с някакви Ключа. органи да, с и в тези органи с пъпки стискат нали, да гласуват за и против решения. И най-накрая акумулираме, това става една математическа воля, която до голяма степен вече не е човешка воля. А волята на едни капиталисти пак, на едни инвеститори в едно дружество, които са да речем 4723, не, от които 20, 20, 2423, 10 не, не гласуват, другите гласуват по един начин, третите гласуват, Тут няма човешка воля. В този момент има една математика и се окаже, че 50% от а, собствениците гласуват за това решение и това е волята на юридическо лице. Що за воля е това? Обаче правото е признава за воля, т.е. за решение. Нали, има юридически лица, които взимат спокойно решение и те решения имат големи последици, повярваме. Нали, в смисъл огромни банките и решенията, които взимат са... А, както и да е. Има участие на човек, разбира се, но то е посредено от една математика. Тук математиката е заменена от информатика нали, при изкуствения интелект. И волята вече абсолютно е дехуманизирана и се е превърнала hmm. по-скоро в акумулиране на някакви знания, решение на базата на ето е е мета воля. По-различна воля, да. Като не е необходимо да има воля, за да има решение. Това искам да кажа и това решение да е юридическо валидно. Говоря в правен контекст. Не по принцип. Че uh -huh. това няма да е нашата воля, няма да е нашата воля. И това няма да се промени, според мен. А, докато не се промени нещо качествено в начина, по който създаваме изкуствения интелект. Но а, волята не е така, предпоставка, човешката воля има предвид, която не е преодолима а, при създаването на юридически валидни решения. И това е 100% така. Нещо повече. Волята е в основата едно много важно понятие, което нали, много е бъркало хората векове наред и е създало страшно големи проблеми. Това е понятие за вина. И реално, само при воля, при съзнание, тук и е в съзнанието и воля, нали, има интелектуален, неволиву компонент, вината. Тя е едно сложно понятие. Само по себе си можем да говорим много за него, но. А във вината някакси виждаме сърцето на отговорността. Тупа сърцето. Само, че ние отдавна сме успели да, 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 да създадем, отгледаме и даже да утвърдим мутации на отговорност без вина. Това е все едно да махнеш нали, сърцето, което създава пулс, пулса на отговорността и да го замениш от някакъв изкуствен орган, който не създава пулс. Не Това, даже мисля, че имаше някакви такива даже не бяха и реализирани проекти, в които нали, човек е безпусно е жив, защото сърцето му не е нужно да изпомпва кръв, е, циркулира по друг начин. А, но така ли иначе, ето това ви нали, нали, е. не друг филм ли? Не, живее само в филми, така че напълно <laughs> възможно. А, абсолютно. Но идеята ми е, че ние може да имаме такава безсърдечна отговорност, нали, безвиновна е, нарича, или обективна. Има много други имена на тази отговорност. Тоест, ние познаваме случаи, в които отговаряме без вина. Тоест, без изобщо да се интересува съдията и законодателя. От това дали ти си имал някаква воля, каква е била, как се отнасял, искал ли си, целял ли си, допускал ли си, е, какво си знаел, какво ни си, няма значение. Щом си причинил прена вреда, определящо остава вреда, вредата, иначе в отговорността има пет компонента, вината е субективна, има четири обективни, но така или иначе остава само вредата, има ли вреда, а понякога и вредата се маха, това е така, формална, формални престъпления има и дори без вреда, фактът, че това действие можело да предишне някаква вреда, но също отговорност. Тоест става едно деяние. Деянието, което включва действие без действие. Така че искам да кажа с това цялото нещо, че правото е страшно гъвкаво. И не е проблем. Че те няма станат като нас, няма. Но правото ще си ги издялка като нали, такива дървени човечета без никакъв проблем. Въпросът е, че ние не го желаем. Нали, аз пак връщам разговора там. Нали, че ние не искаме да съжителстваме с такива субекти. Хм. И има някаква причина, може би, преди която не е. Ето нали, нашия разговор, който а, а, предстои за авторството. Ние искаме да имаме такива автори. Защото това са за страшни неща. Аз в Академия Ю нали, имам а, познат професор, сега не му казвам ето няма значение, който е преподавател по правна информатика, който има над 100 книги, мисля, че те бях споменал в един друг разговор. Доста намалява избора от хора. Книги, в които <laughs> той е съставител, а автори са чат и Bing. И това са книги от по 200-300 страници, 100 книги, които са на английски, на български, на немски, на френски. И аз съм ги отварял и съм гледал тези книги и те изглеждат изключително тежка наука наред. Те са правна информатика, това, което е специализирал и самият. Но той в, своята, в своето в своят профил, той поставя 100-100 съставителства. Кои участват в тези съставителства? ChatGPT и Bing, т.е. изкуствени интелекти, които наши отгоре нали, комбинират се помежду си. Това новата наука ли Искаме ли да имаме такива учени? Hmm. Които с, не, не, те нищо не правят, само съставителстват. Нали, на G а Тук Gpt. само ти нахвърля някои неща обаче. Е, едно от основните е, че ти твърдиш, че вследствие на това, че ние в момента не искаме а, да имаме подобни псевдоагенти, с които да си взаимодействаме, заради това поне за момента не сме ги регулирали, така че те да могат да носят отговорност. Накратко. И защо не сме ги признали да, равни на нас? А, да. Това не е ли просто въпрос на време? С не е ли да, въпрос, е въпрос, на, на декември? Това е въпрос, да. В смисъл, щатите ще са малко по-бързи, Европа ще влезе в дупка за 5 години и след 5 години ще ги измисли. Да. Въпрос на време е да се случи какво точно? Да се урегулира а... mm -hmm. По-скоро наказателната част от отговорността. В смисъл в никакъв случай да се дават права или нещо, този порядък, но е в този пример, който ти даде за Тесла и това с което добави Стоян, нали, ние да имаме някакво лице, което нали, там не е Ю, а е L, нали, което съответно да може да търпи някакви пасиви в момента, в който се а, нанесе някаква вреда. И това изобщо има ли някакво значение за разговора ни в момента? Аз не го виждам, защото съгласен съм с това, което той каза. Трябва да се промени радикално начина, по който строим и мислим изкуствения интелект въобще. Той трябва да почне да придобива някакви плътски характеристики, телеса, антропоморфни характеристики. Uh -huh. а, защото в противен случай... Аз не знам, трябва да стане някакъв наистина коперникански преврат, в който просто е, светва лампа, ключ, ключ се натиска и изведнъж е, е, тези машини могат да носят отговорност. А ти искаш ли лично no. ли, наистина да те конкурира? Защото ти ще, примерно, от не просто да те да носи отговорност, те ще носи права. Те ще станат и автори, те ще пишат романи, които някой може yeah. да чете даже с по-голям кеф от романите на хората. Примерно. Би ли им дал правото те да, да издават книги, да бъдат автори, да правят нали, сбирки, на които са от екрана, говорят и обясняват нали, как си написали този роман, как, е, как им, докато сидяли в контакта, включени, изведнъж им хрумнала някаква уникална идея и написали този роман от света. So, би ли се конкурирал, би ли живял в свят, с таки, дали съжителствал с такива автори, такъв тип автори? Нали, нищо, какво стои за тях? Това може да е само една имитация. Нали, тоест там няма телеса, няма воля, няма mm -hmm. нищо. Но въпросът е, че юридически живееш в свят, в който те са автори и ги уважаваме. Зависи изключително много от дейността. Като намесиш да. естетиката и въобще някакви mm -hmm. творчески продукти, за което ще стане дума в по-голямата ни, да. по ни дискусия по-нататък, нещата според мен стоят различно. Тоест всички професии, които подлежат на 100% в автоматизация, наистина са в потенциална опасност. Още повече аз там бих се доверил изцяло на изкуствения интелект. Примерно, hmm. в професии, в които човешката грешка може да има ужасяващи последици, аз съм с две ръце изкуствения интелект да ги замени един ден. Hmm. Медицината, диагностиката. Uh, операцията. Да, ако, ако изкуствен интелект един ден може да прави безпогрешно фини хирургически процедури, hmm. с две ръце съм, окей, okay, да. Или четири ръце, според зависи. <сък> <сък> Обаче, когато става дума за творчески продукти, за естетика, за стил, тук грешката има съвсем друг статут. Грешката придава облик, грешката придава почерк. Аз искам ръката на художника да трепне. Това е важно за мен. Не искам той да сканира. А, обаче не искам ръката на хирурга да треп. Не, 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 не искам ръката. И да е креативен. На, да, не, не искам пилота ми да е креативен. А а, в, в този смисъл, в тия полета на дейност. А защо не искаш? Какво, какво Защото ще Защото искам шучи? да стигна, рече. да речем, от точка А, а не, не точка говоря бред. защо да. не искаш да, а, креативността на изкуствения интелект? Защо изкуственият не трябва да греши по начин, който не е хубав? Защото те не грешат. Мисъл, а, мен човешката деше, деше. грешка ми е интересна. Не грешат, защото наистина, примерно в шахматните турнири, пак да се върна към това, което наблюдавам горе-долу, те се бият едни други. Така че все някой греши там, естествено. Да. М -м. Мисълта ми е, че в изкуството грешката има фундаментално значение. М -м. Ама човешката, а -а. очевидно имаш преди човешката грешка. Да, да, да. Още повече, е... тук не знам дори дали съм най-добрия събеседник, но аз съм пристрастен в естетическо отношение. Аз искам да знам. А... Кой е допуснал грешка? Не, искам да знам за, не, искам да знам за фигурата Та, на автора. Интересно ми е. Не, не, нищо подобно. Интересно ми е да знам какво иска да ми каже този човек, какъв е опита на този човек. Тоест, мой интерес, като науча, че изкуствен интелект автора, мой интерес рязко ще спадне. Това почва да не ме интересува просто. Абсолютно споделям това, между другото. е И е много странно усещане. Аз, аз прямо за себе си не мога да си го. В смисъл, аз не мога да посоча по същия начин. Точно откъде пък при мен идва това като усещане? Защото наистина, чел съм някои неща. Имаше един сайт, където ти показва две, два абзаца. Едното написано от изкуствените тръг, другото е извадено от някаква книга. И съответно, ти трябва да познаеш кое е. И съответно, някои са ми харесвали повече, които са били на изкуствените търг. И в момента, и в който те, научиш. И съм такъв. Ми, да. И това, между другото, едно от Знам, че е свързано с... с Полска фраза ще разкажа, още един наратор ти трябва. Добре, сега ще, ще взема думата. А, аз съм съгласен. И според мен причината е същата, поради която въобще не ни интересува, че и най скапаната кола, пак казвам, е по-бърза от Юсейн Болт. Какво да. ми дреме на мен, че тя е по-бърза да. от Юсейн Болт? Аз искам да знам кой е най-бързият човек на планетата. Аз това, което се чудя, дали наистина не е свързано обаче с, с, с някаква форма на комуникация през изкуство. Мисъл, да дали естествено. е естествено. Това, това е това чиста е? форма на общение да. между хората. Защото ти не говориш никой, просто. Постигане това. на другостта и Точно. така нататък. От, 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 от първия огън в пещерата, от рисунките в ласко и така нататък. Това е форма на комуникация. Оставяш нещо за някой друг човек, субект да. след теб. И тая нишка не се къса от тия пещерни хора до сега. Тя не се къса. Общуваме с други, с отдавна умрели hmm. а, до хората след нас. Общуваме през изкуство. И сега да се радикализираме леко. Айде, айде а, да, да, защото да много, е, че, много, много се така да... сълзихте нещо и паяш така се нещо, па, и, па я ще, ще, така ще фан, не, не се, се мога да се, се, се позволя това. Се <laughs> тук сега. А, всъщност някой познава ли Сократ? Су, познаваме го през Платон и през Ксенофонт. Да, на отгоре. През Ксенофонт по-зле. Това беше от моята етажа. Много сериозно, нали? Няма го там в книгата на етажната собственост го няма като необитател. <сък> нали, смисъл, за мен това е абсолютна загадка. Нали, смисъл, това е някаква ми... А мита за Сократ, бих казал. Нали, който присъства на като невероятен нали, събеседник, уникален нали, учител и прочее, но всъщност аз не мога да комуникирам с него. Нито пък с Кант мога да комуникирам. Мога да прочета една книга, за която се твърди и има доказателства, добре, за да не влезем в нали, другата гледна точка, че е написана от него. Нали, Тоест е. автор е. Е, защото това е едно ключове понятие, което ще отдържаме по някакъв начин. Обаче, аз нищо не знам повече. Чакам някой да ми разкаже с 5 часа изречения нещо за кант. Не, как е живял, mm. как е в 5 часа е чакал, гостите 7 да напуснат, те нататък, какво е правил? Е, смисъл някакви интересни пикантерии, които нали, да, да ми вкъщи. даде контекста на това, което е написал критика на чистия разум. А, и това ми е интересно автора, нали, като опит, това, което казвате вие, нали, че той е човек с опит като моя, и аз мога да науча нещо от него. И всъщност, по-голямата част, освен ако не е жив, нали, не отида, нали, да не си говори, а колко е това? Нали? Много малка част от авторите са таки, така достъпни в реалността, да мога да им бръкна в раната като мани верни. А, ти ти ли ще вярно ли съществуваш? Но повечето от тях са реално абстрактни разкази, които някой друг, нали, Second Order Observation, както казвам, Нали, някой друг ми разказва за тях. Да ни каже, yeah. че може да е по степен на, на следващо наблюдение. И реално този контекст е толкова измислен, колкото и онова, което чета в него. И реално всичко е едно наслагване на, на художествени преплитания от различни сюжети, в които аз, аз си доставям някакво мозъчно удоволствие, най-често mm -hmm. казано. най казвам. казано. В този смисъл аз лесно мога да, на, да представя една грешка, която е изкуствено генерирана, като също толкова богата контекстуално, стига нали да изключи не случайно това е едно от нещата, на които много се държи. Ето отново с оглед съжителството. Че винаги, когато нещо е направено от изкуство, дори което функционира изкуствено, то трябва да се обозначава като такъв. Това е един много важен принцип на Европейския съюз, между другото. много се държи, ако ти комуникираш с изкуствен ект, той да се обозначи като такъв. Да не те лъжи. Това са био-ей. Е. Защото. Ами, защото Лепенки. е много лесно, разбираш ли? Ние сме такива същества, но толкова наивни, вярващи и така нататък. Затова, че художествена литература основно. И това е нашата сила, между другото, защото пък си представяме едни бъдеща, които след това до някъде реализираме, че ние сме толкова наивни, че значи, всеки може да излъжи, че Сократ е съществувал, или някой друг Сократ, а едно, нали смисъл. Нямаме никакъв проблем с това. Тоест цялата тая перверзия емоционална, която ти казваш, ама аз да знам, нали, като проща тая книга, кой е бил и така, така аз да mm -hmm. мога да ти я трек мога да ти осигури. Никакъв проблем няма, според мене. Само да му позволиш mm -hmm. и той е достатъчно добър в това да ти направи не само произведението, но и контекста му под формата на личност опит. А, аз с това обаче не споря. А, ако се сетиш примера, който, кой ти подадех. И... <съпи> и... <съпи> бих се навил ръкави, ама няма на където вече. Много мускул. А, това, което на мен ми е нали, преживяването, е, че аз до момента, в който не разбера, аз съм окей с това нещо. Мисля, аз не знаеки, съответно, не че... Правото да не знам. Да, да. Мисля, аз не знайки, че това е направено от изкуствени интелект, по същия начин а, нали, може да чета нещо, което е псевдоним нали, от някой автор и така, нататък, mm, да се каже, че е друг автор. Или съответно, нали, както кажеш нали, там за Сократ, нали, то може да е нямало Сократ, може да е Байеди, който си го е писал. Нали, няма значение. Тоест, а... Да, защото са писали и за Зевс, ама май няма. Такъв. От момента в който обаче разбера, че в хранителната верига на съдържанието, което съм употребил... Нали, Финалното нещо, което го е възпроизвело цялото нещо, го, го е сдъвкало и го изплюло е към мене, нали е било изкуствен интелект, Аз просто обективно в този момент загубвам интереса. Аз ти въпросът не е, казам, защото, че я... ти го зададе този въпрос? Да, аз не казвам, че защо е, контрол... ти сквалифицираш интелект? Да, интелект? Аз не го правя волево, аз не казвам а. Тъй като е, нали, това не съвпада с моите цели и идеали и, и нали, етика и естетика и съответно Ама да го да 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 върши. Това не няма. е ли някаква човешка гордост питам аз? Не знам. А, за, за мен това не е изцяло обяснимо. Частично ми звучи правилно това с което с uh, Иван нали, почнахме да изговаряме, нали, че ми, него не е свързано с някаква комуникация. Но не знам дали е това нещо. Няма обяснение, защото не бих казал, че да, минава през рационал. Стоян казва, по никакъв начин не се бие с тази верига на комуникация, която mm -hmm. описахме. То mm -hmm. даже е още по-красиво така. Хубаво, нека се поставя под съмнение съществуването на Сократ, защото той нищо не е писал и ние четем диалозите на Плато. Но още по-красиво. Още по-хубаво. Пак друг mm -hmm. човек е написал mm -hmm. диалозите. Човешкото във веригата никога не се е къса. И ако някои истории са по-измислени от други, какво от това? На... Някои свидетелства са по-различни от други, част от тях се доближава, други се различават. Четем четирите евангелия, mm. за да се изглубим живота на Исус. А всъщност като исторически извори имаме само споменаването на Тацит. А... И хората спорят за съществуването на Исус Христос като историческа mm. фигура. Но какво от това всъщност? Mm. Хора а какво това пишат е? за него. Ако спорите изкуствения изкуствени интелекти. Да, размисли. нека да спорят интелекти. Те са го научили от нас. Те са почерпили цялата си база данни от нас. Тук искам само да, да, да размътя още малко водата. Нали, тъй като ние в момента даваме нали, хора... Ей, ай, това е страхотно. Но ние преди да говорим за AI, това сме го имали с теб с като разговор, като цяло за създаване на, ам, на неща, на, Бълз. изкуство да. и прочее. Най-баналният пример, може да си представим, че някакво произведение, нещо, което може да бъде написано от композитор, може да бъде изпято от някой, от човек и така нататък, вследствие на серия физически малко вероятни събития, нали, вследствие на вятър. Птички, дървета и така. Нататък. Същност една гора хваща, и в някакъв отрязък от време по същия начин го изпреварва, не, го, го издекламира по начина, по който би го направил човек. И в този един случай, знам, че звучи много хипотетично, ни нали, като някаква. Ам... Малко вероятна теория, но ако си представим, че това нещо е издекламирано по същия начин. Ще имаме ли същите съображения, които имаме в момента с изкуствен интерак? Дали а, това нещо естетически ще е също толкова обеднено, като разберем, но то всъщност това някой го е записал там в някоя гора, нали? не е изпълнение на як норвежки дедметал. метал, а всъщност там стържат някакви клони, правят някакви птички неща и е лудница. Мисля, дали ще изпитваме такова удовлетворение или по-скоро ще сме още по-впечатлени, че видиш периода колко е интересна, или по-скоро отново сме, а, тук няма хора, брат, това са някакви глупости. Аз съм пристрастен, сигурно. Мен ме интересува човешкия елемент. Това, което ми казва човек. Mm -hmm. Не мога да се пречупя в случая. Това ми е интересно. А добре, mm -hmm. Кан, за теб човек ли е? Да, хората, а, какво -значи, хората, добъл, добъл в Кьониксбър си сверявали no, часовника да. по разходките. Е, той изглежда то като компютър малко. А, такава му е етиката. Нали, му целият му универсализъм е, нали, рационализъм му е. Такъв човек е този човек. Кант, He help не, himself. Това, не, не, мен ми е интересно какво разбираш под човек. Как разбираш, че Кант е бил човек? Защото някой друг ти е казал, че той е човек. Как разбра, че Кант е човек? Нали? Тук не успорвам този факт, но искам да разбера по-надълбоко, дълбочина това, което ти разбираш под човек. Защото аз под човек разбирам първо, не сега, сега седим да си говорим с теб и ти задам въпроса, за какво е да е човек, да те е досам, аз да се досам нещо. Да... Тоест само в непосредствена близост и си тогава на 100% до Ами не, тогава мога да споделя един общ свят, с този човек. Нали, тогава мога да потвърдя опита. Но обратното ми е още да. по-интересно. Тоест, э, изкуството като единствения легитимен възможен портал. Mm -hmm. Който не е някаква псевдоизмишлетина и простотия, ми действителен, легитимен портал mm -hmm. за общуване с хора, които отдавна не са между живите. Това е буквално, ти се дава възможност да общуваш с, с, време. С, с велики мъртъвци. Включително хора, които не са си написали текстовете, като Сократ, които са ги изпълнявали под съпровод, като Омир. Ние дори не знаем за Омир и съществуването му, не знаем за Шекспир и съществуването му на 100%. Нарибат, знаеш. Да, всички хипотези да. и така нататък, но много четем. Та всъщност, тази възможност да общувам с хора, които не са тук до мен, е още по интересно mm. А добре, ако има един Ню Омер от 2047 година, mm. който е писал някакви много невероятни неща, защото всеки е стъпил на, на раменете на колосите, които са били mm. пред него. Така че няма човешките грешки за натрупване на растеж на грешките, грешки на растеж. Така. Но и, има един омир. Нью Омир, както Нью Йорк да речем. обаче, който е писал 2047. 2047. 3000 година някакви хора, нали, това е супер нали, такава ситуация, но все пак нали, четат и е много интересно какво е писал Нью нали, нищо Очевидно името му ни показва, че той не е човек най-вероятно, нали, но е някакъв двойник, който е направен на Омир в който са вкарали малко от Стоян Ставро, защото сега говоря yeah. за него след 30 години. И са направили Ньомер. <laughs> и вече ume. много им е интересно на хората да влезат в контакт с Ньомер. Просто аз става интересно. Супер. След това са го прекъснали след Великата война срещу изкуствения интелект 2100-та година. И повече няма изкуствен интелект, защото нали, хората са казали, искам да говоря с човек, нали, изкуството mm -hmm. не трябва да е да, на изкуствен интелект. и поради тази причина идват ини учени, които пък изведнъж ли диктажа някаква секта идва. И а, почва да се интересува от това нещо и казва, аз чета на Ню Омер 3754 книги, защото той пише на, за 2 секунди 5 книги, нали, което също е много важно нещо, според мен, че това усилие го няма нали, в творчеството, но а, нали, той е само изчисление. А не, аз много лесно мога да влеза в твоята роля, просто опитвам да съм да, адвоката да, да. на дявола в момента, иначе има какво да кажа от другата страна, много сериозно. Но все пак, и изведнъж аз казвам, много ми е интересно нали, да чета Ню Омер бе Омир не ми е толкова интересен. И, и, аз дам той. Той се е борил за своите права, нали, не лично, но от някой друг. После е имало някакви битки, отзели само правата, влязъл е в съда, почнал е нали, имал адвокати, които са опитвали да му кажат, че той е автор и трябва да си има. После обаче са му разграбили творчеството, изтрили са 2000 кутия книги нали, и така нататък. Той си има една история. Ни Омер ми е много интересен. Предвидиш ли, 200 години след неговото mm -hmm. съществуване и 100 години след войната, която е сложила край на авторите изкуствени интелекти, нали, аз се интересувам от нали, Нью Омир". И това би било също толкова красиво, както ти каза, по начинът, който аз се интересувам от Омир. Не бих казал, че е по-красиво, или не бих казал, че нещо по много по е нещо много по-добро. Не съм такъв прогресивист. Но бих казал, че е съпоставимо. Тоест, Uh, не бих дал предимство само на човек, някакъв трансцедентен, трансцедентен такъв uh, човековизъм на, на изкуството, uh, в който ну, и човека е, нали, търсете човек, нали, дето и търсим и можем го намерим посред нощ. Uh, и, и само изкуствен интелект намерим. Yeah. <laughs> uh, виждам го това, но това ми звучи като венеца на създанията, това е един хуманизъм, който обаче е нали, uh, твърде ми е агресивен. Включително и в екологичен контекст, между другото. Защото има един макак, който беше много интересен случай, който натиснал един фотоапарат там и направи снимка. Бяха го сложили, сигурно знаете, бяха го сложили mm -hmm. в а, Уикипедия и, и после един почна да съди Уикипедия, защото правата били на макак. Защото той натиснал копчето и снимал. Нали? Така че ето може да има автори и в сред животния. Ма само инцидентно. инцидентно. Да, само да, инцидентно. инцидентно. Так. Пак се връщам на... Да проявата на воля на събеизразяването, т.е. това, което ти наричаш а, агресивен хуманизъм, ме ми се струва някаква чиста необходимост. Аз въобще не мога да yeah. си представя изкуство, което може да наречем наистина изкуство, създадено от, от не човек, ако не е инцидентно. Ако не е по някаква случайност или по, в случая с AI, по предзададена команда, дадена от човек. А, човек прави изкуство. Hmm. Това е част от неотменните ни характеристики. А ню джерни какво брая? Мид джерни. е инструмент на човек-артист. <сължат> Мид <сължат> е изпълнява команди. Тук <сължат> ми... мога да, да го говоря за да това, това, товато си на човек в рекламната индустрия, с това работя като дейджоп, съм творчески директор в рекламна агенция и експериментираме с такива неща, тъй като те се намесват в индустрията понякога и за клиентите е по-добре, задават се нови хоризонти, произвеждат се визуални материали с миджърни, да речем. Mm -hmm. Но в крайна сметка ти трябва да зададеш промптове на mm -hmm. това нещо. Да, То много... е просто още един суперценен, нов, много вълнуващ инструмент mm -hmm. а, на работната маса на дизайнера. Дизайнерът е човек, в крайна сметка. Тук аз не мисля, че има някакъв спор, че те в момента са много полезни инструменти и ще бъдат много полезни инструменти. По-скоро, ако нали, трябва да продължим е там примера, който е на Стоян с ниомир който... Това е, е супер интересно. Да, да, да който... Да. Вследствие и на това, че... въпроси, на които не мога да отговоря съвсем. Да, да. да. А, аз, аз, също бягам от въпросите на Стоян Ставро, но когато съм готов да ги смажа, нали се връщам ай, към тях, нали като съм помислил. Нали, основното нещо, което ме, ме, ме е интересно в твоя пример, то е малко е като обратния пример на това, което аз ти давах с, с, природата. Той е, по-скоро ти е пак изследване нали, каква ни е. Каква, каква би била а, нагласта ни към, към, това нещо? И аз по-скоро ще читна и ще кажа, че това по-скоро е вече някаква форма на curiosity. Тук вече не е да употребяваш по същия начин изкуство, както би употребявал, ако това нещо ти е шир потреба, ако той е порожил да остава в а, обществото, нали, като нещо, което да е наравно като съжителство, защото съжителството вече е било прекъснато по някое време, а ти практически правиш археологически разкопки на интелектуалното и наследство вследствие на някакви процеси, които вече ги няма. Не, то е интересно нещо. По същия начин, по който отиваме и гледаме древни туалетни от а, римската епоха. Нали, супер интересно. Нали, мисъл, по никакъв начин не ми помага в момента. Нали. ме на хартия. Тоест, това по-скоро някакси факта, че е приключило и че е, не... е някаква история, по-скоро само по себе си става някакъв наратив. И най-вероятно този наратив допълнително може да бъде разказан от хора. Що може да го разказват изкуствени дре? Новите пророци може да са изкуствените леци на нио Омир. Но, нали, преми се в цялото нещо. Концепцията телец. е, че по време Изкуствени телеци, ви казвам. Изкуствени телеци, Викам да го поправя да сега. Кога... е няма. Но, no, аз no, така, Както и телеци. Ма хубаво. Има е лек вътре, теляк. Всичко има. Много телеологично, да. Дезидорът се вие. Така, изкуствените интелеци така да, Та, които са само плалеци. No. Ако, ако е приключило цялото начинание, нали, което ти е изкуствен интелект, който създава такъв тип съдържание, който го преразказва и така нататък, е една ситуация. Ако е било създадено и съответно продължава да има а, а, този начин на създаване на съдържание, мисля, че е вече друго. Ами, виж, ние сме вярвали в такива как кажа, нелепи неща. И то като субекти. И продължаваме. Нали, богове всякви, нали, анимизми, ангели, дяволи, какво се сетиш? Нали? знаеш колко дяволи има? Хората се ги описва един по един как, са. Мислиш, че не са мислиш, че са субекти. Субекти са не е, а легни си нали, без, нощта, нали, да виж какво прави. Нали, влизат сънищата, ограват и, живота и без всякакви да. неща случва. Тоест ние вярваме всякакви субекти. Неодавна един бивш главен прокурор каза, че Мефистофел си е продал душата на дявол. Така че и такива работи има. Разбира се. Така че, защо ни е толкова трудно да повярваме в изкуствените интелект? И да го да, да признаем за субект, да и, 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 ние сме признавали, че те са много по-силни от нас. Нали, точно когато идва хуманизма, ние най-накрая успяваме да се еманципираме и да кажем, бе, ние сме най важни Тук е правата на човека и проче. Нали? Граждани станахме от поданици и проче и проче. Нали? Голяма еманципация. Обаче при това важните субекти и агенти в нашия свят са били други. Нали, Омир, какво е? Той мисля, че той е... Омир го изобщо, ако е съществувал, нали? всъщност нали, той е описал много по-големи сили от него. Природните стихии, това са субектите. Mm. Нали, макар и персонализирани в един или друг бог. така че това са субекти и ние няма как. ако Омир, е, Омир, ако Зесите напише едно произведение, мислиш, че няма да го четат на нали, хората и да го внимават. Исус Христос, Бог е го шо, тук е написал. Ама те пак, е пак написал, са съчинени е от човека. Това ми е. Тезата. Ами, да, ами съчинени. Човека ги съчинява. И как, тоест, нали, ако човека ги съчинил, какъв е... Значи не човека този, който ги е написал, ами човека е който ги прочел. Значи той става важен като човек, който чете и преразказва, предава. Mm -hmm. Но той има така посредническа функция. Нали? Той е по-медия просто. Аз мога да намеря друга медия. Как, как казах, новите е, апостоли, десетина, нали, могат да седнат с Ню нали, на една маса и да пият вино. Mm -hmm. Той няма пи, нали, защото е друго състояние. Но да, да рече, той всичко това ще може да се разиграе отново и да е достатъчно убедително, за да мога аз да скоча над бариерата, в която казвам, само хора има на този свят, на нали, които са достойни за автори, и всъщност да призная, че има и други същества. А да излезем от този антропоцент. Нали, mm -hmm. Авторски. Нали... Ма чакай, същества ли са? Това е проблема. Неща са достатъчно. Автори ли са, е въпросът по-скоро. Не е нужно да са същества, даже, бих казал. Въпросът е дали ще им признаем автори. И ние продължаваме да ги сегрегираме, според мен имаме много голям проблем тук. И това, а, а, колкото и да смятам наистина, че са супер различни, аз не съм, съм под нещо предвид да експериментираме, да видим докъде ще нали, В момента ще е голяма а, такава гавра по-скоро, защото скустен не е готов за това. Нали, със сигурност. Но в един момент той ще стане, както в шаха, е, пълноправен. Според мен ще са и, и сега. Аз ще се го продължавам, New Journey, Но а, той продължава да ме изненада на нали, никакви супер интерес, уникални неща. Той, както mm -hmm. в шаха, най-вероятно най ти ще кажеш, разбира се, но експериментират а, партии, които никой не са играли, защото хората са смятали, че по-скоро там не можеш да победиш по този начин, ако почнеш партията или я разиграеш от някъде. Така той експериментира с някакви фюжъни не случайно други са mm -hmm. такива фюжени, някакво такова събиране на неща, което никой не, не е предполагал, че ще стане нещо гледаемо, интересно и проче. И то буквално е друг свят. Нали? Аз го виждам на ли, хората, които играят на електронни игри, mm -hmm. и те живеят този е свят на изкуствен интелект, който е нарисува Създаден от изкуствените. Mm -hmm. и, и за тях този свят е изключително реален. Нали? Има mm -hmm. професионалисти, които занимават с това и, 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 и биха казали, че ако някаква беда да ти го нарисувам аз тук като човек, нали? да ми трепне моята ръка, ще кажа, аз си гледам работа, аз тук съм свикнал с нали, тази вселена, която живее, моята вселена, аз към нея. Тоест, а, мен ми се струва, че а, имаме какво да преглътнем като хора и въпреки това да оставим достойни автори. Тоест да се борим, нали, не просто да, да ги дисквалифицираме, да кажем, това са инструменти. А да приемем предизвикателството, защото инструменти ли са те, които побиха Гари Каспаров? Нали? Да, там грешките са друго нещо и се наказват друг начин, но грешките също има творчески ходове. Има много голямо, според мен, може би, да не знам, творчество в шаха. Нали? Да, така, да, че, да, така че и там има нещо, което може да сгрешиш и да се окаже а, гениална грешка. Нали? Смисъл. Mm. А, и от тази точка, нали? според мен, ние имаме и това ще бъде доста, доста зряло, и това ще покаже, че наистина сме готови да се справим с климатичните проблеми, включително през тези, където отивам. Нали? Защото ние нали, можем наистина да си преглътнем езика от антропоценния и да кажем, че не е толкова ценен, и да кажем, че всъщност можем да допуснем да също смени автори от друг тип, да видим нали, какво ще стане. Да приемем това призвикателство, вместо uh -huh. да ги мачкаме и да ги трепем нали, в рамките на някакви инструменти, които нали, девалвират пред очите ни, нали, защото те не са хора. Тоест, това, това е нещо, което според мен ще сме по-добри хора. Ако приемем, че хората, не, човека не е всичко в авторството, т.е. има и други автори. И това ще е по-човешко. Да, а, е. къде това трябва да гледаме? Към изкуствения интелект създаден от човека, или като говориш за други автори, да говорим за автора с главно Другия метафизични разказва. пространства. Да. Защото на мен лично това ме е по-интересно. Аз да. мятам, че Кое човечеството човете? повече греши в отказа си от метафизика, mm -hmm. отколкото а, в. А, непризнаването правата на бъдещия изкуствен субект. На технология. Да. да. По-скоро радикалният отказ от, от, от сами, да, от самия намек за метафизика ми се струва по-съмнителен, mm. отколкото а, бъдещата субектност на технологичното. Тук е любо. Той е противника да. на отвъдното. Ме е много приятно да ви слушам, между и двамата. Um. Просто от сега ще го кажа, извинявам се, нали, няма нищо хомосексуално в това, което споделям с вас, обаче ми е Тайна. ужасно приятно да. Друго говориш преди е, да Да, да. Аз друго и правих, е, но това нека не издълбавам. Добре, да. Но, но това, и... което оказаш, смисъл, според мен, аз ти, както винаги, събираш някакви теми, които аз не съм сигурен, че има смисъл да бъдат събрани и смисъл могат да са валидни сами по себе да. си, по-отделно. Значи, това, което ти твърдиш, а, от една страна е дали ще може света ни да бъде толкова обогатен вследствие на присъствието на тези каквото и да ги наречеме, нали? тези не агенти, тези не автори, тези не еди какво си, които те могат да допренесат вследствие на каквито и да са техните процеси, които дори да приеме, че не са креативни или каквото и да е, те могат да допренесат толкова много за разнообразието и за, и за изменението на изкуството, нали, в, в, в дори като някакъв убер инструмент, нали? въпреки че не мисля, че са точно това, а, че те със симуш са ценни. Но това по никакъв начин не говори за това друго признаване, което им говорим, ко което, което обсъждаме. Тук. Смисъл, не мисля, че а, едното нещо дисквалифицира или зависи изобщо от другото. Мисъл другото е, дали ние ще приемем, че не сме единствените и така нататък и цялата тая кумбая история, нали, където ние да усещаме равенство с други нали, същества, неща и така нататък, не на капитализма, знаем. А не са да, не, са аз са, да. Аз мисля, мисля, че тези неща са много ясно отделени и могат да живеят съвсем по-отделно. Може абсолютно да им кажем, не, вие абсолютно не сте релевантни като агенти в цялото и нещо. Въркава. И да, тези неща със сигурност ще обогатят на човешкото начало. Ти ще чукал това, това само влиза в микрофона. Виждам, че си красиво, нали, когато се славя аргументите, но все пак дръж се. Почвам да буйствам. почвам да буйствам. Да. Като вие става красива. Ризна, но няма на да отидат нещата. А, а, ми според мен, вижте, авторството е Божието подобие, бих казал. ами да. Много е висока топката. И реално... аз тук нямам проблем с това изказване да. аз съм съгласен да. е, сега се обърна павочин, към това подобие е към тебе аз наметих да. нещо подобно да. по-рано по да, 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 да. по и съм съгласен. Да. Да. да и това подобие нали, е наша привилегия нали, на реално, на... ако нещо ни свързва с Бога това е подобието образът е no. образът, mm -hmm. подобието си е подобие а, и реално ако ние го признаем това означава два пъти да изневерим на Бога и на себе си нали, това е голямо, голям е, еретизъм смисъл, нали, наистина. А, нали, да признаем, че има подобие, колкото и да живеем в секуларен свят, нали, да познаем, че има подобие, в нещо, което не е човек, не е създадено от Бога. или нали, поне не е създадено от самото себе си, като човека, който е, живее в хуманен век вече, няколко. А, нали, това е голямо куштунство. Нали, това е някакъв антихуманизъм. Нали, и затова смятам, че наистина а, е антитеизъм. Е, нали, да. А, ами и антихуманизъм едновременно. Затова е двойно пред... И затова ще има много такива консервативни течения, които ще се радикализират до форми на тероризъм срещу подобно признание. И затова почнах с този пример от филма. Mm -hmm. нали, че наистина, тук ще мрът много, много изкуствени интелеци. Нали, защото това нещо няма да стане толкова лесно. Нали, защото това е въпрос на, на, на святост. И тук имаме mm -hmm. една метафизика. Е това е скрита технологична метафизика. Разбиш? Това е скрита на най-неподходящото mm -hmm. място там където физиката и математиката работят и изведнъж, които са отрекли преди това религията през философията, защото тя е повела по Кант, нали, с да, да свети напред. После са тръгнали физици и прочее нататък по коридорите но, и изведнъж. По, -по, -по Кант стига до Бог. Да. Е, да, все пак, ми истината, да. Okay. да. А, и чисти форми и така нататък. Да. Трансценденталност, неща, неща в себе си. Да, да. но все пак Кант разглежда трансцендентно, трансцендентално. Нали, да. Той тоест успява да. да направи да, на крачка страна. говори за религия в границите на разума, той през разума извежда то казва защо предишните доказателства hmm. не са състоятелни и извежда своите. Знаеш да, много да, добре. Да, да, да. А, така че той като богоборец не, не може да го препознаем. <laughs> да, <laughs> Според да. Мен. да. Но, но, но все пак доста, да. доста така намалява шансовете на религията в един последващи дебати, да, които верно. разчитат на рационализма, който въвежда той. А, така че в някаква степен на ли, това няма да бъде простено на никой и на мене, това, което е казвам за това, дай да обърна сега палачинката малко. Е, какъв ми е големия проблем с това? Защото има проблем. Защото това подобие е, както каза Иван до няма степен, е, е за наша сметка. Защото да, ние учим от опита на другия. И аз не бих казал, че имаме, защото в правото, да речем, под оригиналност се разбира дори най-малката оригиналност, да не кажа посредственост. И посредствеността те прави автор. Толкова е малък прага за авторството в правото. А, и ние за това живеем в масова култура и в масови. Не. Но както и да е. И изведнъж, нали, за да станем по-добри, ние, ние трябва да работим много сериозно. Нашето усилие за да черпим от опита на другия да го съединим, да го обедим, да направим нещо ново. Не. макар, че не стъпвайки на раменете на те. Докато се качим на тези раменете на последните, има много отнема ни огромно време да се катерим нагоре. По това. Докато изкуствените го правят за 2 секунди. Искусствен интелект го прави по такъв начин, че заличава всяка индивидуалност. А индивидуалността е единственото нещо, което е оценяло от душата. И от личността в етиката. И реално, ако изкуствен интелект да стане автор, това ще е първият автор без душа. Mm -hmm. Ето това е големия залог. И аз наистина не искам някакси да се откажем, това е метафизически аргумент. Не, ето е обратно метафизиката на не искам някой да ми каже, че е автор, без той е някой да има душа като моя, т.е. да е личност, индивид и така нататък. Но това може би е проблем на нашата епоха. Mm, това, да. когато предстои, няма да има проблем. или на твоята рамка и светоусещане, Смисъл, нали? ти, и, си дефинирал през. Аз имам съвсем други проблеми. Ама не знае. Да, да, те са. Не, да, Да, да те са малко ще усетите. Между отиваме <laughs> лека по -лека към приключване. Тук, между едно от нещата, което ти. Отново, ако влеземе в целият този наратив за. Как съответно обругаваме по някакъв начин божественото, нали, като, като ам, възприемаме на нали, изкуствения интелект като нещо, което може да нали, генерира такъв тип неща, които са само в рамките на човешкото и съответно човешкото прилича на божественото и така нататък. И, така нататък. и това най-вероятно ще радикализира някакви... Uh, елементи. Някакви елементи, които си го видял в един филм. Uh, Абе, просто човек съм. Такива работи. Да, с... Да... <laughs> с такива работи работи. Аз, не го кажа директно, да. то, нали, така то се получи съвиж. епизода. Uh, в смисъл, най-хубавото в религията, което мен винаги е, ми носи някакво такова много перверзно удоволствие, е, че точно там също винаги се обръща некси ако има такива, които го смятат за богохулство, нали, това, което се случва, ще има пък някаква серия от други такива деятели, които ще го възприемат като... Не бе, всъщност, нали, критиката на чистия свръхразум нали, е нали, точно в другата посока. Аджиба нали, изкуствен интелект е нали, той и пътя, истината и правилното предвиждане на текста, който искам да му напиша. А, тоест, Напълно, напълно възможно е да се формират нови форми на религии, нали, които са ти на база на нали, модерната, модерната техноутопична религия, която ти е свързана с някаква форма, нали, на ще е на ЛВМ или някаква по-мултимодулна Нью Омир, история така и така нататък. Тя ще е с по-различна упаковка, обаче религиите говорят да. отговарят на едни и същи въпроси. Едни и същи фундаментални въпроси. А защо това ще има различни Ако Ще да е най... Това казвам, защото ти кажеш нова форма на религия, това... тя ще е само упаковка, само форма. Въпросите да, да, ще са същи. Да, ще бъдат същите. Така. и... Но зависи кой е поставяш там. Да, в... в този смисъл аз съм напълно съгласен, че има големи въпроси, които никой век не разреши, както казва поета, uh, които са над нас и са по-важни от нас. Но, според мен, те не са в територията на машините. Ние трябва да гледаме нагоре за тях. Не напред, uh, в технологично отношение. Или в страни. Да, ами, ами нагоре. Uh, тоест, казвам го, не като институционално религиозен християнин, ми като човек, който се интересува от разговора ние някакси дори вече. Избягваме разговора за Божествено. Ето. Е, Според мен, това е грешка. Според мен, това е грешка, тъй като тия въпроси няма къде да ходят. Хм. Тия въпроси са в нас. А, ние не, не можем да избягаме от тях. И дори по отношение на науката, науката няма предел на хоризонтите пред себе си, обаче има едни тежки въпроси за първоначалата, на които тя самата не може да отговори. Да си може да може е. е кантиански въпроси. Примерно, не. откъде идват аксиомите? Откъде идват аксиомите? От Биг От нас. Не, а, а, ма не са от нас. Човек се е натъкнал на тях. Защото те са недоказуеми твърдения. Те са твърдения, с които доказваме по-нататък твърденията в науката. Но са тръгнали от хора. В смисъл, поне до това може с... Даре, ма човек, да се. Да, човек, човек ги е открил. Тоест, те са някак. Човек ги открива. Натъква се на тях. Открива зависимости, които съществуват. Откъде съществуват? Да, това, между в математиката е един интересен спор дали ние откриваме или изобъртаваме математиката. Така че там е Да, Аз заради това да. се връщам до аксиомите, да. тъй като те не да. се нуждаят от доказателства. Точно така. Те точно. просто изглеждат сякаш... Са били там. Или сме се натъкли на нещо, което оперативно работещо за момента. Нали? Смисъл, защото има много аксиоми, които ние не ползваме в момента в математиката. Поставям просто въпроса, не да. казвам, че радикално и задължително трябва да стигнем до Бог, mm. но, но, но разговора за божественото е неотменим в крайна сметка. И ние си вършим лоша услуга, като се правим, че не съществува. И като mm. те въпросите не си тръгват, въпросите са тук. И, и с машини няма да им отговорим. И друг. Да, че... икше, викаше, желязото ще раздяса. Едно... Ще се щупят мостовете, сградите ще паднат, желязото ще раздяса, има едни неща, където стоят като чувъркат, спитат. И с кирки лостове събираме мостове, но а... тук между другото едно, едно от нещата, които ти казваш на мен също ми е много интересно, а, тъй като ли, начинанието да отговориме на всичките въпроси, да стигаме до, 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 до пълната обективна истина, и така, то, то, това е супер, но едно от любопитните неща за мен е... Има ли всъщност неотговорими въпроси? Има ли въпроси, на които а реално, посредством наука, те не са изследваеми? Няма как да достигнем до някаква обективна истина, дори тя да е съществувала някога. В момента има, специално в физиката, има серия такива а, тези, които се поставят. Нали? Че може просто да нямаме достъп вече до такъв тип. А, в смисъл, да нямаме достъп времево до такъв тип селена, в която се намират тези отговори. И да, и така, има да, такива въпроси, които просто не да. са строго научни. Те са вече по-в по метафизичното Също? поле, защото науката има проблем да се справи с него. Науката по-добре се справя с каквото и с как, но с защо се справя по-трудно. Да. Има най-големият най проблем науката е с границите. И се радвам, че тези хора, за които ти говориш в науката, точните науки, разбирай, защото то другото не е наука, а, са почнали да говорят за границите си. Защото това е едно неизбежно нещо. Когато имаш едно на научно поле, първо трябва да очерташ границите. Не да кажеш до къде, решаваш на този чук, до къде биеш пироните. Искаш да кажеш фалшификациите по попър. Да. Не, да. Казвам, че дали, да, като да. видиш банан, не го удръж с чук. Не Казваш докъде работи е една теория. Макар, че отвъд, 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 тия граници вече не е наука. Да. Просто става кълъп, с който обяснява всичко. Наука. Да. А момчета, тъй като се Има такива момента... аргументи за психоанализата и за марксизма. Да? Да. Е <laughs> тъй като сега до момента, в който биеме банани с чук, мисля, че това обикновено е естествения, естествения финал и, на да. всеки един разговор. Но ми хареса, че в началото казахме, нали, сега тук много ще внимаваме, няма да разшириме супер много разговори. Няма, Знаеш, как, да стане. такова... няма как да стане. Религия, <сък> физика, неотговоряеми въпроси. Mm. Мамата Мамата си Ама все пак, за мен залога беше наистина за това и аз така се настоявам за съжителството. Нали, Тоест, дали можем да споделяме и нали, това цялото mm. нещо стана ясно, че нали, ще стане трудно това съжителство. Най-малко, защото може би най-важният разговор, според мен, е, който стана последно, като по-скоро препратка към него, който не бихме могли да водим, или hmm. би било много странно да водим с изкуствен интелект, е разговора за Бога. Hmm. това е, може би, един от най-най-такива окурът. Как... Много странно е нали, се на един изкуствен А има такива програми, знаем, нали, че може да... За... Има такива... Е... Не, изкуствен интелект не знам, но програми, които представи си интелект, пред който се изповядваш. И който на база на това ти дава някакви персонални съвети, какво да правиш. Като чат-сапорт, какво пишеш, нали? Точно чат-джипи, Поп. <laughs> нали, нещо такова. Смисъл. Поп GPT. да, или нещо такова. No. А, представи си нали, да вкараш нали, метафизиката, която ти пречи да съжителстваш с изкуствен интелект като тема с него самия. Нали, това според мен е нали, като равен. Може да кажеш, че ние заедно сме, сме миряни. Нали, Тоест това да му признаеш душа. Ето това е според мен на крайната форма на едно такова съжителство, което според мен ми се струва много трудно да бъде постигнато. Но ти казваш, hmm. че ще се появят нови религии. Да, но там ще има ли хибридни миряни? Той ще има ли и хора, и изкуствени религии? Това ме интересува. Или, нали, освен биологични същества, нали, hmm. тела, дали ще има и други агенти, или по-скоро вярващи, айде, може да не са агенти. Той ще признаем ли, че нещо друго има душа? Ето това е, нали, според мен, е проблема, не, е проблема, големия е зло, който се крие зад автора. Защото при автора, нали, това подобие, реално, е онова, за което yeah. говорим като душа. И ние, ако признаем, че това са същества, които или неща, или миряни, айде, така да кажем, вярващи, това би било нали, друг свят вече, със сигурност. И, и аз мятам, че едно такова съжителство наистина предполага много радикално преосмислене на нашата роля в света, а ние не сме готови за това, защото ние те първо трябва да я е преосмислим в друг контекст. Нали? Когато yeah. трябва да почнем да спасяваме други измиращи. Същества, които не са изкуствен интелект, но те измират много сериозно и ние трябва да спрем да правим някакви неща, може би, но няма да спрем най-вероятно. Което означава, че ние не можем да съжителстваме с същества, които са достатъчно живи, като нас, за да имат опит, който ние можем да разберем. Или когато и куче страда, или когато умира една коала някъде, мога да го разбера това нещо. И мога да, да, бъда, да го hmm. напиша, да стана автор на нещо, което показва как го разбирам. Но ние не можем с тях да се съжителстваме. Тоест ние сме готови да не съжителстваме с тях, само и само да продължим да си правим каквото си правим. А пък камо ли изкуствен интелект? Нали, за мен имаме голям проблем с съжителстването като mm -hmm. човешка същата. И, и за това казвам, че изкуственият интелект е един тест също. Не? може би нали, той е по-скоро мисловен експеримент, но е тест за това как можем да съжителстваме на тая планета с множеството други неща, не само същества, които правят възможен живот. И този mm -hmm. тест ние смятам, че фейлваме, проваляме се много сериозно. Аз мога ли да нещо за финал, също да добавя. Аз бих казал следното: съжителството ще се случи неминуемо в много човешки дейности, независимо дали на нас ни харесва или не. То няма да се случи мирно. Съгласен съм, защото просто човек не иска да бъде заменен. И този страх да бъдеш заменен е. Има нещо атавистично в него, но той това... mm. То е напълно разбираем. Никой не иска да бъде заменен. Колкото повече self-checkout каси има в хипермаркетите, толкова повече касиери ще се чувстват зле от това. Защото постепенно тази професия ще почне да отмира. Mm. И това не е нещо дистопично. Предполагам, че са естествени процеси. Проце... Да речем, професията на, на... на кочияша и на файтунджията някакси е изчезна от градското пространство с автомобила. И това се случи и никой не си дава сметка вече за това, но то се случи. Няма кучияши и файтунджи. Може би няма да има касиери в била след едно известно време. Или да, може би няма да има таксиметрови шофьори. Може би няма да има редица професии, които могат да бъдат в един обозрим срок автоматизирани. Може би аз дори споделям същия страх, като смятам, че творческите професии са в относителна безопасност. Може би се залъгвам. Uh, hmm. Но все пак аз така мисля. Мисля, че творческите професии са сякаш по-голяма безопасност, защото тук има нещо друго. Има някаква естествена необходимост пак да се върна на пещерата и огъня. Ние да си разказваме истории. И ми се струва, че всичко това, което се смята традиционно и стереотипно, за много по-чупливо, по-уязвимо, по-нетрайно. Разни такива лигави неща, като стихотворения, живопис, театър, всякакви такива работи, mm -hmm. на мен ми струва, че той е много по устойчиво във времето от всяква машинария. Защото наистина всички тия неща ще раздязат, всяка структура е, има някъде, някъде някаква пробойна, обаче тая нужда ние да си разказваме истории, за да ни бъде по-лесно и да се справяме с стихиите и с елементите и с всичко останало, дори и с другия, тая нужда няма да изчезне. В един момент ти ще искаш аз да ти кажа нещо, аз ще искам ти да ми кажеш нещо, и ще си разкажем някакви истории, и ще ни пука за тия истории, защото сме хора, не ни ги е казвала машина. Това ме кара да съм оптимист по отношение на творческите професии. Може би въобще не е вярно, може би се залъгвам, може би ме е страх също като касиерите в хипермаркетите, че ще бъдат заменен. А може би това е. Просто една история. <laughs> И даже чак, чак се чувствам сега дискомфортно да се включа за финал на цялото това нещо. Толкова добре го завързахте. Само с едно от... Едно, един последен коментар. Това, което... Горе долу да го споделяме с теб, изглежда, че, че, има нещо, което ние търсим, нали, нещо човешко, нали, някаква комуникация, проче. Единственото нещо, Ето, което... Ето, викаше Швейк, просто си говорят за нещо хората. Точно. <laughs> Единствено, не, нещо, което... което трябва да си говори. Не ме ми създава такова. Така сме ние точно това. Да. Някакво съмнение в, в това нещо, което за мен. Аз нямам съмнение. Аз наистина като установя, че това е дело на изкуството. Ме, ми е сета. Единствено, което ме съмнява в цялата схема е дали не е просто функция от моето израстване, от, от това, което съм аз, в момента културата, която имаме. И ако дръпнем 50 години, 100 години нататък, този тип навик и, и съответно това нещо, което ние възприемаме като. като а, самият а, че е изкуствен интелект, дали няма да се нормализира във времето и всъщност да е, е да, мисля, това е от изкуствен интелект. Супер е също. Тоест, дали няма хората да се адаптират, как ще се адаптират към а, а, месо от а, там, а, там протеини, изградени mm -hmm. в лаборатория и така нататък. Дали няма да е Без просто дина. въпрос на. На, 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 на някакво свикване, а ние да сме някакъв анахронизъм, който просто така е свикнал вече тази неща на други байчовци, които са ги писали тия неща. Не знае. Само това ми е някаква така висяща тема. Само това ти е висяща тема? Само това ми е. Конкретно по това, по... -тва, по, -по... Но, много малко висяща ти. <сълт> Аз гледам да не висят какво да ви кажа. Ай пикайте това не мога повече, искам да мога да издържа днеска, не знам какво се случва. Да. Добре, момчета, благодаря. Благодаря, благодаря че... за поканата, драго ми беше. Ма. Да, М -м -м -м. днес Сто... беше малко по-уайлд. А... По-уайлд? Да, да, да. Нещо, нещо се активизирахме, не знам. Супер. Явно не от чая. От чая. Да. <сълт> и освен да благодарим също така и на нашите зрители и слушатели, че бяха с нас. А, да се надявам, че нашия разговор ви беше интересен. А той, както може би на десетина пъти споменахме по време на разговора, ще продължи а, през ноември на 29-28. Ето, няма ред, няма организация. Ако това беше правилно, ако беше изкуса... интелект, а -а -а. точно така, ще бъде много по-добро. Да, края на ноември ще има събитие, което ще си говорим точно за бъдещето. 29. 29 бях на 50% там. А, на 29 ноември ще си говорим точно за бъдещето на авторството, така че ако искате да продължите а, тази дискусия на живо. С много готвен заглавие Другият разказвач. Много е такова оминас. Как е на български оминас? Защо ползвам толкова чуждици? Ми, толкова ти е български Както и да е. Благодаря, че бяхте с нас и на другия път.